Привет и от мен. Радвам се да видя, че има такъв голям интерес към днешната тема. Трябва да си призная, че не съм учудена. Какво вълнува хората повече от това, кого обичат и кой ги обича? Има ли някой от вас, който никога не го е занимавал от тази въпрос? Едва ли ще кръсля тук. Никога. Ако не ви беше занимавало, ако не ви занимава и сега, едва ли бих крили тук. И всички знаем много добре, че качеството на живота ни в много голяма степен зависи от това, кой е в живота. Кой участва в нашия живот, с кой взаимодействаме на ежедневна база, по какъв начин взаимодействаме и какво е качеството на това взаимодействие. Именно поради тази причина, понеже връзките са тъканта на новия живот, точно поради тази причина отношенията са толкова важни. Тази вечер ще бъда фокусирана предимно върху интимните отношения. Как избираме своя интимен партньор? Защо избираме точно този? Какво ни мотивира да изберем такъв един човек? Защо избираме определен тип партньори? И защо въобще можем да говорим за това, че съществува тип за всеки един от нас? Ще погледнем именно на тези дадености, защото го споменахме. Той каза, всеки един от нас има дадености. И Human Design се занимава основно с това. Той ни дава една карта на нашата уникалност. Той ни представя какви са нашите изначални заложби, какво е истински наше, какво е вложено в нас и какво сме тук, за да проявим в живота си по най-естествения възможен начин. Но също така, той ни поднася една дилема. Дилемата се състои в това, което не сме, а не се ще да бъдем. Това, което виждаме проявено някъде извън нас и си мислим, че не би било лошо да го можем или ние да бяхме такива. Например, тези от вас, които нямат дефиниран най-добре, когато видят един силен, волеви човек, начинът по който постига и побива неща, начинът по който гони целите си. Няма ли от вас една частица, която казва, аз така, ще ми се да може да правя това вече, ще ми се да може да побия и да постигне и да се реализирам по мое желание, когато си искам, по начинът по който си искам. Всеки един отворен център, всичко, което виждате бяло в картата, която държите пред себе си, това е една част от вас, която си мисли, че нещо не е наред. Мисли си, че има нещо да го прави. Мисли си, че би могло по някакъв начин да фиксира в себе си това поведение, което счита, че е липсва. Това бяло поле в картата, тези бели полета, те много често преобладават. Разбира се, съществуват и изключения. Съществуват хора, които имат 9 дефинирани центъри в картата си. И при тях имаме различен случай, но това не означава, че те нямат бели полета в картата си. Просто те са специфични и изключително конкретни. Всяко едно бяло поле привлича нашето внимание и занимава нашия ум.